Новата година в село Жабокръв започна с вандалски акт. Неизвестни извършители изкъртиха и откраднаха част от парзалката, намираща се двора на местното читалище Съгласие. За това сигнализира в социалните мрежи председателят на читалището Милена Стоименова. За съжаление, посегателство има отново, което много наядосва, защото всичко това беше замислено като проект да се направи, да се подобри. Ами преди 2-3 дни, аз не знам точно коя дата, дойдох, защото децата се събират да пособера някоя хартия, шишета и така нататък. Събрах оттам и тръгвам да изсвърля в кофата и гледам, че няма парзалищата част на парзалката. Тя отдавна е счупена, може би от 5-6 месеца, но беше така застопорена на този камък, че просто мислех, че няма никой да посегне върху нея, защото сега спечелихме проект читалището, в който трябваше да се подобри и вече да може да се използва от малките дечица. Читалищният парк трябва да бъде обновен по проект, като предвидените средства ще бъдат използвани за възстановяване на изпочупената беседка, детската парзалка и люлките. Това беше и много се радвах, защото повече от половин година малките дечица, бебенцата няма как да се парзалят, няма как да използват. Бях много щастлива, че спечелихме проект и всеки момент трябваше да почне да се поправят нещата. Дадохте ли сигнал всъщност за тази част парзалищата на парзалката, която я няма? Да, подадох сигнал, защото това е включено в проекта и аз няма как да се оправдая, че всъщност я няма тая част от нея. Дано нещо и полицията помогне, надявам се силно. Аз се надявах и тия дни даже да я върнат, молех в социалните мрежи, но за сега няма резултат. Силно се надявах, че ще я донесат. Не искам да знам кой е, просто искаме си парзалката. Луди са ни децата, палави са, но в крайна сметка и аз не знам защо го правят. Много е жалко, не знам. Никой от родителите ни казва да, моето дете, и да го видиш и да кажеш не, не е то. За съжаление, такова им е възпитанието според мен. А не бива. Не бива, защото аз просто като видях, че няма, се разплаках, готова съм и сега, не бива пред камерата, но все нещо се искаме да направим и в крайна сметка не се пази. Ядосвам се. Селото ни има нужда от такива неща. От културната институция отправиха апел към всеки, който има информация, да се свърже с тях, а недобросъвестните хора взели частта от детското съоръжение да я върнат. Ами аз умолявам ги от сърце да я върнат. Тя беше здрава, дебела е, пластмасова е, това нито за суровини става, нито за нищо. Просто умолявам, който знае или който е взел, нека я върне. Не искам да знам кой е, просто да я върне, за да продължиме нашата работа по нея. Публикацията на Милена Стоименова в социалните мрежи предизвика истинска вълна от възмущение. Хората даваха съвети, споделяха своя горчив опит или отправяха предложения за съдействие.